Добре дошли в моят подкаст Без извинения. В този епизод ще говорим за навиците и за това колко е трудно всъщност да ги променим или да създадем такива, но положителни. Ще поговорим и за истината, която никой не ви казва, но ви обещавам, че ще ви дам и магическата формула, с която ще промените живота си. Обещавам ви, че ако следвате моя план за действие, то ще промените всичко и ви го обещавам, защото съм минала по същия път и знам колко е трудно, но съм го постигнала. И то точно с тази формула. Нека започваме. Ето и истината, която никой не ти казва. Ти не се самосаботираш, защото си слаб. Самосаботираш се, защото мозъкът ти е програмиран да избира лесното и бързата награда, въпреки че това унищожава бъдещето ти. И ако не разбереш как работи това, ще повтаряш едни и същи навици цял живот. В този подкаст ще ти дам точната формула за постигане на всички цели, които си поставяме. Как да създадем нови навици. И не, няма да ти продавам планер, но ти обещавам, че тези златни правила ще променят живота ти и ще завършиш тази годишния си списък с цели с пълен успех. Нека да започнем от там. Защо се самосаботираме? Самосаботажът не е слабост на характера. Саботажът е единствено следствие от начина, по който е еволюирал мозъкът ни. Ключовата истина е, че мозъкът не е създаден да те прави успешен и щастлив. Той е създаден да те пази жив и да пести енергия. Мозъкът мрази промяна и има добра причина. Еволюционната гледна точка е, че познатото е безопасно, а новото крие опасност. Затова, когато започнеш нов навик, тръгнеш към нова цел или излезеш от рутина, мозъкът активира съпротива, дори ако промяната е положителна. Съпротивата се усеща като мързел, отлагане, съмнение, вътрешен глас, който ти казва да отложиш за следващия ден. Това е просто алармената система, не е реална опасност. Мозъкът е обсебен от енергийна ефективност. Мозъкът консумира 20% от енергията на тялото и затова той обича автоматизираните действия. Навиците са енергоспестяващ режим. Когато правиш нещо ново, мозъкът трябва да мисли, да планира, да взима решения. Това е скъпо. Затова мозъкът казва: айде утре, сега не е моментът, по-късно ще е по-добре. Това не е саботаж. Това е опит просто за икономия. Допаминът те подвежда. Допаминът не е хормон на щастието, а хормон на очакване на наградата. Проблемът е, че бързите навици, социални мрежи, захар, видеа, ако ще и порно, дават моментите допамин. Новите полезни навици нямат незабавна награда. Затова мозъкът избира познатото, бърза награда, трудното е бъдеща полза. Затова, въпреки че знаеш какво е полезно, избираш обратното. Не се самосаботираме, защото сме слаби. Самосаботираме се, защото мозъкът ни работи по стари правила в свят, който изисква ново поведение. Сега ще ви дам пример как се самосаботират мои познати. След като отслабнах 25 кг, много хора ме питаха за насоки, за рецепти, как съм успяла, дали мога да им помогна. И в действителност се хванах и записах всичко в един PDF, който можех да пращам на хората, които така или иначе търсят насоки. И тъй като аз смятах, че съм намерила златната формула за отслабване или за поддържане на една страхотна форма с едни малки правила, които следвах, бях мотивирана това нещо да го предам на хората, които имат нужда от това, като мога да кажа, че не съм специалист по храненето. Аз съм просто един човек, който цял живот се е борил с килограми и съм намерила просто един начин моето тяло да се справя с този проблем. След като дадох този PDF на няколко от моите познати и приятели, 90% от тях спряха да ми пишат на третия или четвъртия ден. И предполагам, че е било от срам. Не съм ги питала, не искам и да им държа сметка. В крайна сметка не е това целта на цялото нещо, но знам, че повечето хора се отказват след първия провал. И точно това е грешката, че не си позволяваме грешки. И избираме лесното и то е да паднем в старата релса по същия път, старите навици, които са по-лесни. В крайна сметка на всеки му е лесно да си гриска, докато гледа Ергена или да си хапва сладко след всяко хапване. В крайна сметка аз мога да ви кажа, че съм създавала устойчиви навици, но не са били без грешки. Никога не са били без грешки. С всичките навици, които съм създала, са били след като съм направила грешка и на другия ден въпреки това съм продължила. И сега ще ти дам точните стъпки, с които да надхитриш мозъка ти. Направи навикът по-лесен от саботажът.
Точно този ден си говорих с брат ми за редовното ходене на фитнес. И той ми сподели, че си подготвя дрехите за фитнес още от предната вечер. Защото ако облече други, просто няма да отиде. И ще си пропилее времето в правене на нещо друго или просто в губене на време. Същия пример мога да дам с нещо, което аз правих. Имах вредния навик и то автоматизирано действие, мога да кажа, че в момента, в който седна на дивана, хващам дистанционното и пускам телевизора. И така губех много време, което е планирано за други неща, които наистина трябва да свърша. И всъщност успях да огранича и да променя този навик, когато изключвах телевизора направо от контакта. И така нямах възможност да гледам телевизия, защото всеки път, когато мозъкът ми ме караше да правя това автоматизирано действие, да седна на дивана и да пусна телевизора, той просто не се включваше и аз оставах да си почина 5 минути и след това се връщах към нещо, което трябва така или иначе да свърша, без да го отлагам. Ако искаш да отслабнеш, обаче обичаш да си грискаш чипс или сладко, то тогава изхвърли всичко и не си купувай. Зареди се само с плодове и зеленчуци или с здравословни алтернативи. По такъв начин следващия път, когато изпитваш неустоим глад за нещо сладко, когато отвориш шкафа с чипса или сладкото, вътре ще има само плодове и зеленчуци. Така ще ограничиш възможността да се върнеш към старите невредни навици. Ако искаш да изградиш пасивен доход, тогава не скролвай по 4-5 часа на ден. Сложи си ограничения на телефона, така че да не можеш да използваш социалните мрежи повече от половин час. В действителност всички казват, че е трудно да се изкачиш по стълбата на успеха. Но както виждаш, ако останеш до края, ще ти дам и останалите тръгчета, така че пътят ти да е много лесен. Ако имаш навик, който искаш да промениш и не знаеш как да го постигнеш, то напиши ми в коментар той какъв е, а аз ще ти напиша контрадействието, с което можеш да го промениш. Следващата стъпка е спри да чакаш мотивацията. Много хора си мислят, че мотивацията идва от някъде, дали отгоре, дали от самите нас. И казват, аз днеска нямах мотивация за фитнес, ще започна от другия понеделник. И всички сме изпитали феномена на другия понеделник или имаме хора около нас, които го правят често. Мотивацията не е нещо, което получаваме. Тя идва от нас. Ние я създаваме. Остани до края, за да получиш точния план. А сега ще цитирам Мел Робинс. Мотивацията не е чувство. Тя е реакция на действие. Какво става в мозъка? Имаш импулс да направиш нещо полезно, да тренираш, да започнеш работа, да спреш навик. Мозъкът веднага включва съпротива. Не сега, утре, изморен съм. Не, отмени го за утре. Ако изчакаш повече от 5 секунди, префронталният кортекс губи битката и автоматичните навици печелят. Затова най-добре е да гледате предния подкаст и да чуете за 5, 4, 3, 2, 1 и започваш. Защо действието създава мотивация? След като направиш дори и микродействие, мозъкът регистрира напредък. Тревожността спада, а увереността леко се покачва. Това чувство хората бъркат с мотивация. А то идва след действието, а не преди. От мотивация към дисциплина. Тук е разликата между хората, които се палят и хората, които постоянно действат. Грешката е да използваш мотивацията като гориво. Мотивацията е искрица, а не двигател. Затова не чакай мотивацията да дойде, а просто си създай изкуствена искрица, запали двигателя и не забравяй, че той работи само с дисциплина. Ето как мотивацията се превръща в дисциплина. Стъпка 1. Създаваме повторяемо действие. Всеки път, когато действаш без да чакаш желание и правиш малко наредовно, мозъкът учи, че това е поведение и това поведение е част от мен. Създавай идентичност. След време вътрешният диалог трябва да се промени. Не трябва да е, трябва да се насиля да тренирам, а трябва да е, аз съм човек, който тренира всеки ден. Това е автоматично поведение, свързано с идентичност. Стъпка 3 е когато навикът става с по-малко съпротива. Колкото по-често действаш, толкова по-малко мозъкът се съпротивлява. Толкова по-малко ти трябва мотивация. Това хората наричат дисциплина. И най-важното послание – дисциплинираните хора не са по-мотивирани. Те просто са спрели да преговарят със себе си. И ето, че стигнахме до плана за действие. Затова вземи един химикал и един лист и започвай да пишеш. Обещавам ти, това е точната формула за променянето на всеки навик. И ще ти дам пример, за да разбереш точно как да приложиш всичко. Първото и най-важно нещо – не чакай мотивацията, а действай. Грешка би било да си кажеш, ще тренирам, когато се прииска. Реалността трябва да е алармата звъни,
Броя 5, 4, 3, 2, 1. Ставам, обличам спортните дрехи. Целта не е тренировката, а първото действие. 80% от дните мотивацията идва след действието. Започни с микродействие. Грешка би било да си кажа: от утре 60 минути тренировка. Реалността трябва да е: днес ще започна с 5 минути тренировка. Ще направя 10 клека, 20 коремни преси и 30 секунди планк. Утре ще направя повече. Ако искаш, продължаваш. Ако не, пак си успял. Мозъкът приема това като победа. Трета точка. Награждавай усилието, а не резултата. Грешка би било да кажа: няма смисъл, не иска да си купувам на този екип, не тренирах достатъчно и не изглеждам добре. А реалността трябва да е: добра работа, ще си купя този екип и утре пак ще тренирам, за да изглеждам още по-добре в него. В крайна сметка, може и да не се гледаш в огледалото, да намериш килограмите, а да отбележиш просто самото действие, защото мозъкът започва да иска процеса. Четвърта точка. Премахни избора. Грешка би било да кажеш: ще видя кога ще имам време, а реалността трябва да е: имам фиксиран час. Оговорил съм се с Иван в 7 часа след работа да отида в фитнес. Взел съм си дрехи, подготвил съм си вечеря, за да мога да хапна преди фитнеса. Така не решаваш, просто изпълняваш. Изборът убива навиците. Направи го част от идентичността ти. Грешка би било да кажеш: опитвам се да тренирам, ама нещо не ми се получава. Правилното е да кажеш: аз съм човек, който тренира всеки ден. Ако ще, може да си кажеш: аз съм спортист, защото в крайна сметка всеки спортист тренира всеки ден. Дори и 5 минути са достатъчно. Не пропускаш никога 2 дни. Така дисциплината вече не е усилие. Тя е това, което си. И ето, че тези 5 точки бяха златната формула за това твой живот да се промени от утре. Ще се радвам, ако напишеш коментар кое би приложил и дали би изпробвал моя план за действие. Всеки абонирал се за канала ми ще получи безплатен достъп до моят наръчник за здравословно хранене. Надявам се видеото да ви е харесало и ако искате да създавам още такива видеа, абонирайте се!